Премиерът Бойко Борисов обяви пред студентите в УНСС, че оптимист за влизането на страната ни в чакалнята на еврозоната. В същото време Полша отказа да влезе там и даде срок не по-малко от 5 години, за да го направи. При това постави условия за реформи. Има ли изгода Европейската банка от нашата страна? В студиото са двама финансисти. Илия Лингорски, председател на Европейския институт за стратегия и анализи, и бившият заместник министър на финансите Любомир Дацов. Добре дошли на двама. Добър вечер, здравейте. Здравейте. Защо Борисов е такъв голям оптимист, че имаме абсолютни шансове да влезем в чакалнята на еврозоната? И искат ли ни да започнем с този въпрос? По-важното е дали ние искаме. Трудно, някой ще ни възприема по-различно от как ние възприемаме себе си. За мен е позитивен сигнал на премиера, че по-често говори за тази тема. Надявам се, той е много по-информиран от нас, така че не говори празни приказки, явно има информация. Доколко останалите, от които това нещо зависи, са напреднали от гледна точка нашият случай. Нашият случай едва ли ще се разгледа изолирано, но румънците дадоха силни сигнали също през това лято. Приеха декларация на техния парламент, което по-скоро е политически сигнал. И трябва ясно да разграничиме еврозоната, за което много се говори в България на ангро, с валутен механизъм 2. Присъединяването на българския лев към валутен механизъм 2. Това са две различни неща, макар и да са свързани с един и същи процес, но валутния механизъм 2 и присъединяването ни към него гарантира един дълъг, но много съществен път на реформи, които ще бъдат запечатани още на входа, ще бъдат договорени и прозрачно поставени на наблюдение от партньорите и институциите, за да можем действително да стигнем до въвеждането на еврото в нашата страна. Правилно говорим за чакалнята в момента, точно този валутен механизъм 2, нали така? Аз обичам да я навичам фитнес залата или тренировъчната зала, защото там не се чака, там се работи много усилено. Дайте да изясним. Премиера, според вас, е съгласен. Ще влизаме в пакет с Румъния. Румъния също е проявила политическо желание за това. Но тяхната економика, знаем, господин Дацов, че е изключително голяма. Нещо е доста мъничка. Искат ли ни? Това е въпросът. Това няма значение. Ако погледнете... Няма да се притесняват за собствената си финансова стабилност? Големината няма значение в случая, макар че в живота е точно обратно. Последните страни членки, които са приети, те се правят много добре. Нали, Естония, която и да е от прибалтийските държави, е в пъти по-малка от България, като население и територия. Като економика? Не точно като економика, защото... Да, за економика говорим. Вече са три пъти по-големи от нас, така че може би като брутен вътрешен продукт... Нали, въпросът е какво ще спечели? Могат ли да спечелят нещо от нас? Хайде да си го говорим така. Може ли нещо да спечели валутния съюз от нас? По дефиниция да е на нула. Всички страни членки трябва да въведат еврото. Тоест, в случая имаме един период, в който ние трябва да направим всичко възможно, за да преструктурираме икономиката си, така че еврото да стане общо национална валута, тоест за всички страни членки. И тук не е въпрос на желание, а въпрос в края на краищата на политика. Значи, в края на краищата при господин Борисов е много важно да реализира поне една външно политическа цел, защото вече около 10 години няма реализирана нито една голяма... нищо постигнато голямо политически няма, ако погледнете в страната. Нито Шенген... Европейския съюз, да. То не стана при него, то стана доста преди това. Да, казвам, че от тогава нямаме. И еврофондовете идват, защото сме членове на Европейския съюз, а не защото нещо се случва в национален план. Тоест, няма Шенген, няма еврозона. В край на краищата трудно може да оправдаваш толкова дълго да управляваш страната си, тя да не е подготвена. Казахте, господин Лингорски, преди малко, дали ние имаме желание да влезем там, защо е възможно да нямаме подобно желание. Например, този механизъм, в който казахте за изчакване, взима ли част от правомощията на националните правителства, например, докато ние сме в този механизъм, кой ще взима решение за това как да харчим парите си? Нека да го наречеме механизъм за подготовка. Наистина не става дума за изчакване. И тук с господин Дацов може би се разминаваме в лексиката, но едва ли в разбирането, а именно, че вече не става дума за външно-политическа цел. Mm-hmm. Това е вътрешно-европейска цел, вътрешно-европейски механизъм на по-нататъчна интеграция на страната ни. Всичко в Европейския съюз, което ще се случи от тук нататък, то ще бъде драматично реформиране на целият съюз в следващите 10, 15, 20 години, за която реформа,
както проблемите през последните години, така и самият Брекзит, излизането на една от трите най-големи икономики в Европейския съюз от него, на практика натиска бутона. Ние имаме прост избор да направим. Дали искаме да се стремиме към ядрото на този Европейски съюз, който ще бъде решен около еврозоната. Нека да нямаме никакви илюзии тук. Защо? Защото еврозоната има потенциала или да разруши Европейския съюз един ден, или да го интегрира до степента на федерация след, дай Боже, по-кратък брой години, поне от моя гледна точка. И европейският проект е толкова значим, че той едва ли ще бъде оставен, нали, да продължи да се влачи в калта, както беше след кризата 2008 година. Тоест реформата в еврозоната вече е назряла до такава степен, че ние или ще участваме в, нали, бъдещото и очертаване с интересите на нашия регион, бъдещото разширяване на Европейския съюз предстои в нашия регион, с икономическите специфики на нашата страна, или ще оставим други да вземат тези решения, ние само ще ги наблюдаваме и след това няма да има на кого да се сърдиме, че те може би не учитат нашите географски, икономически, демографски и всички други специфики. За това ви питам, бъдете по-конкретен обаче. Влизането ни и заобщо този механизъм за действането му означава ли, че ние ще спрем да взимаме самостоятелно решение, доколкото в момента сме в валутен борд и успяваме да взимаме такива самостоятелно, но влизането ни... В Европейския съюз няма самостоятелни решения. Ние всички вземаме решения на базата на консенсуса, който постигаме в рамките на европейския процес. Но особено същественото е, което се вижда и от политическите документи, лансирани след така сценариите на Юнкер, че дори кохезионната програма, дори структурните фондове, ако приеме, че няма да се присъединим скоро във валутен механизъм 2, ще бъдат обвързани в бъдеще с изпълнението на реформи. Влизането във валутен механизъм 2 също обвързва бъдещото развитие на България в Европейския съюз с изпълнението на реформи, които се наблюдават независимо от нашето правителство. Тоест, вече ще бъде важно, за да харчим пари. Не може да си говорим в различни аспекти. Не пак говорим с различни думички с Илия, но в случая Европа означава еднакви правила, но това не означава, че ние ще ни бъде отнет суверенитет. Както много хора се опитват, например, да спекулират или както аз хванах подтекста в вашия въпрос. Бидейки в ERM2, освен, че ще бъдем принудени да правим структурни реформи, които не харесваме, очевидно, тъй като почти нищо в тази област не се случва. По отношение на харченето на пари, да, вероятно. Но от гледна точка на суверенитет, на бюджет, на приоритети в политиките, ERM2 ще повлияе индиректно до толкова, доколкото ще трябва да преориентираме някои политики и да ги направим по-ефективни. Тоест, дали ще бъдем в еврозоната, дали ще бъдем в ERM2, това са политики, които са в полза на държавата и всяка едно правителство трябва да ги прави. Тоест, хубавото е, че еврозоната е някаква цел, към която има определени стъпки, които водят към по-добро и към развитие на страната. Защото ние всъщност трябва да настигнем. А вие, господин Децов, участвахте преди години именно във влизането ни във валутния борд. Съвсем на друга вълна бяхте тогава. Обяснете ни така, че да го разберем. Защо толкова време се наложи да преседим в този валутен борд? На 20 години и не ни се излиза май. Ама той е добър. Общо взето на икономически език има различни котви, към която, за да стабилизираш държавата, трябва да се прикачиш. Това е като кораб в морето в бурни води, особено когато си много близко до брега. Тогава морето и вълните могат да те ударят в скалите и да те разбият и най-добрата работа върши една стабилна котва. И в икономиката обикновено, хайде да не давам пример с барон фон Мюнхаузен, за да си издърпаш от блатото за косите, като за силията двамата нямаме коси и малко ще ни е трудно. Но в случая валутния борд е котвата, която издърпа икономиката и която в случая работи много добре. Може би защото валутния борд има един такъв механизъм, че отнема едни правила и възможности на политиците спекуланти, пък и на други спекуланти да си играят с икономиката. Аз винаги съм го казвал, че за да си го представят хората, валутния борд има един огромен недостатък, но и едно огромно предимство едновременно с това. Той може да бъде бутнат само политически и когато спазваш правилата, т.е. извършваш структурни реформи и се движиш с по-бързи крачки, отколкото останалите, той ти помага. Но недостатъкът му е, когато не правиш тези структурни реформи, той те задушава с много железна хватка. Т.е. отказа от развитие винаги се наказва при валутния борд.
Аз мисля, че и недостатък е предимство в случая и бих дори задал контр въпроса. Посочете ми една страна в Европа, която за 20 години не е изживяла циклична или друга дълбока финансова и икономическа криза. Докато България премина през нечувани нива на дисбаланси по платежния си баланс преди 10 години, близо четвърт от брутния продукт на страната. 24% от БВП. Което в друга страна води до финансова и икономическа катастрофа. Банкова криза с една от големите системни банки преди няколко години у нас, без това да се отрази на тенденциите за развитие на икономиката като макропоказатели и растеж. Да, някога по-бързо, някога по-бавно, но 20 години непрекъснат растеж на икономиката ни, започвайки от едно много незавидно дъно преди 20 години, 97-ма, когато валутният борд бе въведен, именно поради тежка финансова криза. И постоянно консултираме за това. Можеш ли да вдигнеш заплатите? Можеш ли да вдигнеш пенсиите? И изобщо колко можеш да харчиш за социална политика? Раздаване на заеми? Това е в фискалната част на страната. Валутният борд ограничава монетарната, но више, той е най-добрата гимнастика и подготовка именно за присъединяване към еврозоната. Какво му е лошото на проявите на разум? Аз това нещо, не мога да нещо разбера. Голяма част обаче. Общо взето, нали, валутният борд точно това прави. Там, дори когато няма проява на разум, валутният борд ти го налага да го проявиш. И всъщност, ясно е, че не може да вкарваш тези дисбаланси, за които Илия говори в икономиката и да се надяваш, че те достатъчно дълго ще издържат. Всъщност с платежния баланс, дисбалансите, там беше нещо уникално. В случая те се дължаха на бързото развитие на страната и на голямата инвестиционна позиция. Тоест, голяма част от този дисбаланс беше свързан с инвестициите, които се правяха в икономиката. В момента, който те спряха, нали, поради икономическата криза, дисбалансите в платежния баланс се стопиха. А иначе България пак е уникална. Обикновено сега в момента над 4% от БВП дисбаланс по платежния баланс се смята за превишение, за нарушение. Когато ние сме правили проучвания на времето, мисля, че не са се променили нещата, че в България и минус 7% дисбаланс по платежния баланс не е някакъв проблем за икономиката. Така че при нас има ниска база, която ни позволява да растем по-бързо. И за мен, ако се върнем към еврозоната и защо трябва да сме там, престоя в ERM2, както аз мразя думата чакалня. Еми да, не е приятно, ама се разбира малко по-лесно. Не, иначе ЕРМ2 упорта. Знаете ли, мързалива дума е. Да, да. Не заради друга. Асоциацията, която аз правя... Да, представям се, че нищо няма да правим. Не, асоциацията е на българска гара, която вратите не са уплътнени и вечно е студено и нещата хлопат. Отдавна не сте се возили на влакове. Подмениха ги май повечето. Ами. Дайте ви видим и да обясним. Нека да речем нещо друго, което е доста важно. От една страна обществени напрежения. АО са към еврозоната. От друга страна АО валутния борд ни изтяга. Именно. Трябва да се освободим от точно него. Така. Ами, кое е ответе? Страхотно противоречие, защото влизането в еврозоната всъщност е разхлабване на валутния борд, ако щете. Ние влизаме в система на монетарна политика с влизане в еврозоната. Да, така е. Не я определяме сами на база на това какво се случва в София. Участваме в определянето и в Франкфурт на база какви са процесите в цялата еврозона. И за това въпросът е защо се бавим. Вероятно има причина. Вероятно да не искаме да влезем там или да не искаме да започнем това дълго чакане от около 2 години, е защото има някаква причина. Каква е тя? Ами тя е чисто политическа, според мен. Политическа е свързана... Много, общо казано. Ами, тя е свързана... Пише. По време на този механизъм се случва какво? Взимат решение вместо нас? Не, слушайте. Свързана е със следното нещо. Никой не иска да изпусне и да загуби избори. Няма правителство, което да е направило реформи и да не е загубило избори. Влизането в еврозоната ще загуби. Еврозоната означава следното нещо. За да влезем в еврозоната, България трябва да прави ускорени реформи, и то реформи, така наречения втори ред, които са свързани с качествени показатели. Тоест, според общественото мнение, това не винаги е добре, макар че всичките сме за развитие на думи, но в реалния живот обикновено някой ще загуби от правенето на тези реформи. Но общо, какво означава качествени реформи? Дайте пример, за да си го представим. Какво трябва да направим, за да влезем там и да изпълним тези критерии? Ами,
Не е въпроса, значи говоря общо за икономиката, качествени така. Реформи. Тогава, когато чисто количествено редуцираш определен брой агенции, това е количествена реформа. Тогава, когато трябва да подобриш работата на агенцията, т.е. връзките вътре, качеството на хората, които работят, това как обслужват гражданите, това е също вид реформа и управленска промяна, но тя е свързана с качествени аспекти на работата. Т.е. ние много или малко направихме тези количествени изменения и реформите от първи ред още 96-та до 2005-та година. От някъде от 2003 година нататък започвахме реформите, които са свързани с качествените измерители. И между другото, може да видите общественото мнение, много повече хора спират до количествените неща и не смятат, че качествените реформи носят нещо. Обикновено нали, в обществото казват, абе, до 2001, там 2002 година нещо се правеше. Мисля, да, ама това е много по-трудно, което се прави като качествена реформа. Но за да се върнем на това, няма правителство май в Европа, което се е опитвало да прави такива реформи и след това отново да е спечелило изборите. А ние виждаме, че имаме министър-председател, който за трети път причели изборите, така че... Така че не вярвате, че сега ще рискува. Това с изключение на естонците, може би, Любо, те доста често... Честно заявиха пред избирателите си реформите, които ще направят и бяха болезни и бяха подкрепени. Те са други хора, май, те се отличават от всички в Европа, като че ли? Резултатите им са определено положителни. Въпросът е способни ли сме като нация и като общност на промени и напредък отвътре? Този въпрос аз нямам отговор на него. За сега някакси след влизане в Европейския съюз разхлабихме, разпиштолихме. Нямаме вече голяма цел, към която да се стремим. И като че ли общественият консенсус все по-неясен е около, ако може нещата на самотек да се случат. С поставянето на някаква по-ясна интеграционна цел, каквато е валутен механизъм 2, и който вече ще даде много конкретни цели оттам нататък по пътя до еврото, има възможност от една страна за морков, мобилизация около нещо позитивно, но пък от друга страна дава на партньорите ни и на институциите в Франкфурт и Брюксел остен, от който очевидно се нуждаем. На времето такъв остен беше Международния валутен фонд, когато имахме предпазни споразумения. Остен, който наказва по един или друг начин политиците и цялото ни общество с най-малкото осветяване на липсата на движение напред. И показва точно нали, какви са причините за това. Тоест, трябва не просто политическа воля. Надявам се, че премиерът наистина е откровен, като казва, че много се работи по темата. Ще бъде интересно да видим дали премиерът и това правителство в скоро време ще излъчи в лицето на финансовия министър на страната главен преговарящ по тази тема, формално или не. Но страната ни се нуждае от главен преговарящ, който трудно може да бъде някой друг, освен в лицето на министъра на финансите, който персонално да поеме ангажимент и отговорност и да бъде лицето с европейските институции, защото в Франкфурт искат да говорят с един човек, който ги разбира и оттам нататък контролира процеса у нас. В Брюксел искат също да говорят с същия този човек и да са сигурни, че пътната карта оттам насетне бива дисциплинирана и вършена от нас, а не да чакаме те да ни вършат работата и да бъдат външен хегемон. Може би трябва да кажем, че всъщност приемането в ERM2 е чисто политически процес. Когато влизането в самата еврозона и одобряването на еврото е въпрос на покриване на показатели. И много хора, дори вие в началото започнахте за въпроса за Европейската централна банка. Всъщност, на този етап, ако трябва така да разделим тежеста между трите основни играчи в лицето на страните, членки на Европейската комисия и на Европейската централна банка, на този етап страните членки в лицето на страните от еврозоната имам предвид, тяхната тежест е 60-70%, останалите 30 или 40% се поделят между Европейската комисия и Европейската централна банка, дори с лек превес на Европейската комисия. На следващия етап при одобряването на влизането и въвеждането на еврото, Европейската централна банка играе
хегемонна роля, всъщност тя определя роля. Да, основна роля. Ние не си представяме, че когато ние водим този дебат, не се разигряват сценариите. В момента много е трудно да се прогнозира нещо, което е въпрос на политическа сделка. Така е, но при всички положения те виждат за какво става въпрос, знаят каква държава с какви параметри може да стане част от еврозоната и могат да преценят дали го искат или не. Нека да правим разделение на тези два процеса. Влизането в еврозоната е автоматизиран процес. Когато влизането в ERM2 е въпрос, там има врата. Там могат да те спрат чисто политически. Разбрах. Дайте да видим чисто политически обаче. Можем ли да правим големи инвестиции, да речем нещо като проект АЕС Белене и в същото време да искаме да влезем в чакалнята? И защо съвместими ли са един подобен проект с подобно участие? Вчера в студиото ни беше изказана, между другото, от господин Хиновски абсолютно същата теза. Според него е абсолютно несъвместимо и невъзможно да бъдем част от еврозоната, да бъдем в чакалнята и да искаме да правим проект като АЕЦ Белене. Сега вече почваме да говорим за ананаси и ябълки, даже нали не ябълки. Почваме да говорим за това дали можем да харчим толкова. Да. Значи, от гледна точка на макропоказателите си и фискалната си дисциплина, говориме само за това, през последните години България няма количествени проблеми, както каза и Любо. Но нека да се върнем към по-същественото. След като Юнкер лансира своите 5 сценария и бялата книга, първият reflection paper, или както може би не много точно у нас се превежда документ за размисъл, беше този. Това беше документът за размисъл по задълбочаване на икономически и монетарен съюз на Домбровски и Московиси. Той очертава не просто бъдещето, около което еврозоната ще се развие, започвайки с банковия съюз, нещо, което особено гореща тема от нас след кризата с КТБ. И тогава бяха взети някои политически решения, на които все още не сме видяли последващите действия. Това е документ, който на практика, за разлика от останалите документи за размисъл, няма 5 сценария. Той има само един сценарий. И това е сценарий, около който ще се развие бъдещето на Европейския съюз. Той започва с една изключително важна тема, говоряки за инвестиции и за проекти. А именно хомогенизирането на банковата система в целия Европейски съюз, в която участва и нашата довидане в еврозоната, от което зависи трансмисията на парите, както към инвестиционните проекти, така и към потреблението и въобще в целия цикъл и въртеж на парите в икономиката. В момента този цикъл е доста задръстен, включително в България. От една страна банките имат апетит предимно за държавни ценни книжа, ако щете, и не толкова за риск в частния сектор. От друга страна частния сектор няма апетит за кредит. Когато се дискутират проекти като Белене или каквото и да е друго, единствено, когато те бъдат поставени на масата на икономическото рацио и могат да бъдат банкируеми по един или друг начин, можем да отговаряме на въпроси, свързани с това, което професор Хиновски, уважавани от мен, е споменал вчера. Но нека да не смесваме микрото и проектното с макрото и политиките, защото те са две много различни неща. Важното е в каква среда ще дискутираме тези проекти. Дали ще ги дискутираме в средата на периферия, извън еврозоната, която чрез валутния борд е платила цялата цена за дисциплината, която е необходима, за да бъдеш част от този общ валутен съюз, или ще ги дискутираме в среда, в която друг тип правила на практика налагат и политическите решения, за да не може да се излиза от рамките на реформи, с които се ангажираш в момента, в който влезеш в валутен механизъм 2. И аз мисля, че отговорът е някакси очевиден. Въпросът е дали можем да мобилизираме обществена енергия около това, защото обществото ни поне по социологически проучвания изглежда разделено по темата еврозона. И мисля, че няма разбиране каква е разликата между валутен механизъм 2 и еврозона. Хората като че ли свързват тези колкото неща, защото... Колкото говорим, толкова по-добре е по тази тема. Затова се радвам и за разяснението, което направихте, защото беше важно, тъй като в момента знаем, че има много за и против ядрена енергетика или пък възобновяваме източници. Как да го оставим като са милиарди? В политиката е много важно да даваш сигнали, че знаеш какво правиш. Да. Така е. И да не се заблуждават хората. Да, в случая ми се струва, че това нещо е игра в банк. Но ако трябва да се върнем на еврозоната, просто след 3 седмици ние ще разберем какво ще стане и дали имаме място в новата архитектура на еврозоната. Защото просто мисля, че или на 5 или на 12 декември Европейската комисия ще публикува подробния доклад с идеята каква ще бъде новата архитектура на еврозоната, с предизвикателствата в нея. Мисля, че
След това, три дена по-късно, този доклад ще се обсъжда на специален съвет в Брюксел от министрите. Освен ако нещо свързано с Германия не се случи и не се отложи тази среща поради политическата обстановка в Германия. Но така или иначе, в рамките, комисия, да, казаха, че дори в рамките на 3 или 4, 3 или 4 седмици въпроса с дискусията за и бъдещата архитектура на еврозоната ще бъде отворен, разгледан. Между другото, доклада сигурно вече е готов и може би се съгласува между страните членки. Но така или иначе, той ще бъде обявен след 3 седмици от страна на Европейската комисия и след това ще има съответния съвет. Ще знаем какво ще бъде и нашата реакция. Всъщност. Майя, знаете ли, много често ми задават въпроса каква е ползата от влизането в валутен механизъм 2 или еврозоната. Според мен трябва да се говори много повече за това, не каква ще е ползата от влизане в това, а какви ще бъдат загубите, ако това не бъде направено. Когато комисар Домбровски беше в България, той каза нещо, на което не се обърна внимание. Той каза, че те готвят предложение, на което не може да се устои, както се казва във филмите. Ако си спомним за кой филм става дума, това е филма Кръстника. Предложение, на което не може да се откаже, не означава щедрост, а означава прави каквото ти казвам или умираш. Ако България не влезе в процеса на вземане на решение и правене на това, което се съгласяваме в Брюксел, относно бъдещето на еврозоната, което ще форматира и бъдещето на Европейския съюз, ние ще поставим нашата икономика в такава изолация от вземането не само на важните решения, но и кредитите на доверие в рамките на целия европейски търговски механизъм, че ще стигнем наистина до това, което Домбровски каза и ще го оставим на нашите деца. От тази гледна точка трябва бързо да сменим мисленето си на услушваш се и плашеш се от неяснотите и да направим това, което каза и господин Дацов. Нали? В политиката е много важно двете страни да виждат, че другата разбира добре за какво се говори. А трудно биха могли да ни го намекнат по по-ясен начин, както от страна на Европейската комисия. Европейската централна банка е доста по-пестелива в своя изказ. Но освен желание, е много важно в рамките на следващите месеци, особено след следващия съвет, действително да покажем не просто добри намерения, но и ясно разбиране за собствените си проблеми, защото ние ще трябва да се ангажираме с реформи, които да решат тези проблеми, а не да изпълняваме спуснат лист и списък, нали, шопинг лист от Брюксел. Защото това би ни отдалечило. Това, което може да ни приближи, е действително демонстрацията на компетентност от наша страна. И аз не виждам да има дефицит по отношение на това, нито от страна на Министерството на финансите, нито от страна на Централната банка. Може би трябва да се работи повече с общественото мнение, защото там има много страхове, които бяха насаждани дълги години. Има страхове и има липса на разбираемо говорене поради объркването, което нерядко настъпва. Нито един от вас не излиза и не казва честно. Сега по-зле ли сме, като сме във валутен борд и затова ли сме толкова бедни и малко по-богати ли ще станем, ако влезем в европейската как зона? Да сме малко ако по-бедни? Така го обясните, сигурно всички ние сме ще разберат. Спрямо 97-а... Не спрямо 97-а. Ние сме два пъти по-богати в реално отношение. Прямо, да речем, Полша в момента. Нали? Не се сравняваме спрямо 97-а. Затова ви питаме. Да, сега ли ще сме по-богати, като сме в еврозона? Тогава сме били долу. Нали? Да, добре, не може да се тогава събудиш като в приказките един ден и да си принцеса или принц. Затова нали, ще трябва да минеш целият този процес. Трябва да обясните, да излезете процес и да обясните публично. Сега по-добре ли ние? Имаме ли шансове да растем определено така? Е по-добре. Или ще е по-добре определено в еврозоната? По-добре, според мен и това е основата на развитие на економиката. По-добре от еврозоната? Не, отпреди, а влезем ли в еврозоната, ще стане още по-добре, защото това е ангажимент за правене на определени неща. Нека да ви дам един друг пример, понеже аз се пошегувах малко с въпроса какво разбираш под политиката и какви сигнали даваш в тази политика. Нещо друго, което Домбровски каза, че е проблем на България. Растежа, ние бавно конвергираме. Другата дума за бавния растеж в страната ни. Но въпреки това, ако забележите, нашите политици продължават да си говорят за кохезионните фондове и за кохезията. А ако погледнете европейските документи, европейските политики, те спряха да говорят за кохезия. Защото кохезията стана мръсна дума заради това, че означава наливане на фондове без да има никакъв реален резултат. Това, което се преструктурира като политика, европейската политика, включително в областта на еврозоната, все повече и повече ще се залага на ефективността. Тоест, какво правиш, какъв резултат постигаш. И именно поради това нали,
европейците в момента говорят все повече и повече за конвергенция. Ние ще сме държавата, която сигурно ще започне преговорите за новата финансова рамка. Важното е в рамките на това какви сигнали даваме. Трябва да даваме сигнали, че първо сме модерни, че виждаме света на къде отива и как се развива. И в рамките на това ние също трябва да почнем да говорим за конвергенция, което не означава, че липсва кохезията в случая. Но ти тази кохезия трябва така да я преструктурираш, че да постигне целите за по-голям и бърз растеж. Току-що поправихте президента, между другото, Щукова Горча говори за кохезия. Кохезията, за съжаление, е неправилен сигнал, защото тя няма бъдеще. Защо няма бъдеще? При положение, че еврозоната се задълбочава, това означава, че средствата на Европейския съюз трябва да бъдат използвани за управляване на дисбалансите вътре в еврозоната. Няма да има и кохезия, и средства за дисбалансите вътре в еврозоната, а всичко ще бъде само свързано с бъдещето на еврозоната. Тоест, кохезията трябва да я забравим. Ако искаме да имаме достъп до инструмент, който да ни помага да бъдем по-близо до целите ни, като пълноправен член на еврозоната след 5 или 10 години, ние трябва да се включим в процесът сега. Защото той ще доминира не само по какъв начин ще бъдат управлявани общите средства на Европейския съюз, но и по какъв начин ще бъдат събирани. Добре, благодаря ви. Интересен разговор. Аз от моите наблюдения виждам обаче, че политиците са единодушни. Няма опозиция. Управляващи всички искат еврозоната. Да видим кога ще бъде взето решението ви. Ще ви очакваме скоро отново в студиото ни. Това бяха темите, които избрахме за вас през днешната вечер. Ще се видим утре в 19:30.